въвеждат временна организация на движението на пътя Шумен – Карнобат в участъка при язовир Дибич. До 17 часа на 13 януари движението се осъществява поетапно в едната лента поради ремонт на язовирната стена. Участъкът се регулира с пътни знаци и светофарна уредба, която се намира непосредствено преди завоя. От полицията призовават водачите да шофират с повишено внимание и съобразена скорост. Поради лошите метеорологични условия, видимостта е намалена.